Здравейте, аз съм Шарух и Акси, както виждате днес играме GTA 5 хора и ще разгледаме отново едно модче, където ще бъдем не точно като хора, а по-скоро някакви изроди. Между другото не се чудете, що съм гол, защото е адска жега, просто не мога да търпа дрехи в момента, така че това няма никакъв проблем, мисля, че за вас. Добре, подгоним полицията, ги факам, сега ще ги пребия, но няма да ги пребивам до смърт, защото искам да ви покажа едно нещо. Та първо ще включа Зоб мод, ето така. Цъкам F12 и ми се включва това нещо. Мога да си включа зоб на ръцете. Всъщност това не е зоб, а просто си включвам ефект на факаните ръце. В момента вижте, аз съм мега мога, защото от ръцете ми излиза дим просто. Не знам. Това е много готин ефект. Като тичате, вижте, просто ставате пушек зад себе си. Нали, малко е дървен, но какво да се направи? Police, fuck you! Let's fuck the police, ей така. А, така. чай само да си сложа някакви оръжия. Не безсмъртността ми се изключи. Не, това не е безсмъртността, добре. Police, ignored. Не, къде беше това за полицията, бе? Never wanted, ето го. Така. И освен това за ръцете, хора, може би забелязахте. What? Пише ми, че е изключено в момента. What? Lol. On? Off? Ай, изключи се. Пали ме ръцете, гаси ме ръцете. Някакво готино. Освен това може и на краката да си добавиме. За жалост не ни дава никакъв ефект, само дето аз имам чувството, поне аз имам чувство, че съм настъпал дъвка и тя ми се разплоква. Просто погледнете, това е някакво. Наистина, защото накрая остава така. Ауат! Леко гличва графиката. Така леко. Виждате, остава се едно така по земята и ми се лепи. Не знам, някакво мега странно е. Не знам как ще излезе това докато плувате, така че сега ще отида натам да пробвам. Освен това, може да си включите даже и за главата. Да, главата ще ни гръмна, аз съм човека пушек. И директно имате тук, момент, това са краката. Имате full body, ето така. Просто навсякъде. Аз съм човекът наркотик или откъде, знам, просто от мен излизат атомни вещества някакви, просто... Това е fucking ridiculous просто. Добре. Дайте сега да включиме fast run и да отидаме да поплуваме малко. Няма да си включа и fast swim, защото там run не важи за swim, който е малко странно. Трябваше да е едно, но погледнете, аз съм... Добре, така нищо не виждам, но като се обърна просто дима е зад мене. Така. Ще успеем ли да направим аркео на тази жена? Аркео out of nowhere! What? Как си? Хей ще ми викаш! Хей ли ще ми викаш? Абе хей ли ще ми викаш? Абе хей ли... Абе... Мале, как я обърнах? $15, а така. Watch out, watch out, watch out! Аркео... Не, това не беше. Така. Я да попуме малко. Ефектът ще остане... Да... Да остава. Така, но не знам ако се потупа под водата дали ще остане. Оооо! Това е супер яко! Хора! Аз съм нов вид риба. По-опасен хищник, отколкото акулата! Жено, не бягай! Не бягай! Ааа! Ей, избягам и добре, дайте някой друг да хванеме. Просто. Е, това се нарича хищник, чакайте. Потъваме! Уепам. Гледай сега като извадам ножката. Ай, май риби. Жена. Ела тука. Ай-я! Чакай, не оцерих. Не те оцерих. Ема... Потъваш заедно с мен. На дъното. What the fuck, бе? Защо тялото така и се метле? Уоу! Защо не мога да обърна нататък? What? Обърнах. Защо тялото и прави такива... What the fuck? Потъвай с мен. Рибки. Паднах и очилата. Край. Очилата и ще остана тук завинаги. Изглежда, че е жива. Уоу! Защото събраха толкова риби. Здравейте, приятели! А, това бе кълве! Хора! Рибите ме кълват! А!
Не, наистина. Защо? Сега разбирам, че съм един от вас, но защо ме ядете, а? Защо та риба? Вау, това е бахти странното, просто изродски създания. Не знам, но... Тази жена случайно да не се съживи. А това е друга жена. И ти потъваш! Заедно с мен. А така. Ела. Ела. Да си правим компания. Вижте! Тя си едно жива! Защо, Rockstar? Защо? Мъртвите сте ги направили като живите. Вие сте гениални. Така. Само да припомня, че линка може да има в описанието. Надявам се да не забравя. Тук има Other Options. Super Punch и Super Jump, които може да ги включим. Което не знам изобщо защо са ги добавили, като се предполага, че ще си ги имаме. Та дайте да направим един супер... О май гад. Супер пънча... Не трябваше ли да не е такъв... Бум, бич! Get out my way, бич! Е, това се нарича машина. То са тъвето къде трябва... Мале това, ако го изпраскам... Не ми дава. Просто не ми дава повече да шивам. Но тази жена... Както тича в гръб. Прас. Да, ще се е по-готино, ако ги изпращам по-скоро по-надалеч, отколкото да така да ги взривявам един вид, да им правя шокова терапия. Но... Все тая хора и на това съм доволен, няма проме колата. I'm so powerful, bitch. Така. Ако се качиме в колата, този ефект ще остане ли, я да ви ме? Да, остава. Мале! Колата ми дими! Ла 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 ла! Ау, what the fuck? Уоу! Това е мега готино. Добре, сега обаче искам мотор. Искам мотор. С мотора ще бъде два пъти по-готино. Сигурен съм. Така. Опа, наобратно. Само трябва да ги намериме. Че... Т-20... Аз съм ги забравил. Тук мисля, че видях ендуро. Не. А, ей, това е мотор. Така. Искам да включи нещо друго. Оу май факин гад. Това е толкова готино. Как се включваше буста, бе? Омага. Аз съм забрал да пускам буса. Найс! Все тая. С буст, без буст. Не е голяма разликата. Също сте голяма. Но все тая да се пробвам нещо. Някакъв стън да направим така от нищото. Out of nowhere. Ще успеем ли? Оооо, няма що. Велик стънт. По-скоро наобратно, ако караме, ще направя някакъв стънт, защото... Но тука нямаше накъде да ходя. Сега отивам реално към града. И реално мога да си чупа главата. Но... Аз направих... What? Даже на дървото! Мама мия! Това нещо дава страхотен буст. Давай много лък, така че препоръчвам ви го да го пробвате. Я да пробваме. Този път късмета ми изневери. Еми, нормално. Та хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал. Здравейте всеки ден. Бурчак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!